важна е ролята на учителите да запалят със своя пример, да така предизвикат, да запалят любов към учението. И за това аз сега искам да представя първото видео. Това е с управителя на регионалната дирекция образование в София, Ваня Кастрева, която ще сподели някои мисли за учебната година и ще можем да поразсъждаваме как ще учат децата вече втора поредна година в условия на полупандемия. На добър час за новата учебна година. COVID-мерките ли остават най-голямото предизвикателство за втора поредна година? На този етап, да. На някои места може да има някой непоприключил ремонт, но това е по-скоро в обичайна ситуация. Така или иначе, това е възможно най-прекрасният празник на емоцията, свързана със знанието, така че да ни е честит празникът. Предполагам, се работи в посока, доколкото е възможно повече, стига и времето да го позволява децата да са навън, да имат и часове, за да се спасят и от това задължително носене на маски. Да, вече имаме много разгърнати традиции в тази посока. Дори през това, което Регионално управление на образованието София град направи, ние направихме тази година традиционната си работна септемврийска сесия с директорите на училищата на открито. В един училищен двор на най-голямото ни училище, 18-то. Моите колеги, директори на училища, споделиха, че това определено им е харесало и те започнаха да организират родителските си срещи на открито. Миналата година ние популяризирахме практики на открити класни стаи. Имаме натрупан опит, имаме анализ на ситуацията, която преживяхме в предишните две учебни години, така че вярвам, ако времето позволи, всички са абсолютно за това да се прави максималното, за да може децата да бъдат на открито, за да може стаите да се проветряват, въпреки че има осигурени в много от училищата ни въздухопречиствателни уреди. Това ще бъде една от надеждите ни за продължително присъствено обучение. Историята ли беше вашият любим предмет още от самото начало в училище или пък има учител, който ви помогна да приоткриете тази любов? Защото много пъти се случва наистина самите учители да спомага това ученика да намери своето призвание. Много ми е сложно да кажа кой е бил любимият ми предмет. Обичах да ходя на училище. Там е много интересно. Там можеш да бъдеш откривател всеки ден, когато имаш добри учители. Аз имах невероятни учители по ключовите предмети, по български език и литература. Затова може би обичах и много да рецитирам и да се занимавам в тази сфера, да пиша по същия начин. Невероятни учители по математика, които пък ме научиха да разсъждавам и да взимам решение. Точно критическото мислене се развива включително през този предмет. Историята е доста по-късното ми откритие. Всъщност, не бих казала, че само учителите имат значение. Има значение семейството. Моето семейство има дълбоки корени. И за да се чувстваш добре, да се чувстваш стабилно, за да не си изгубен във времето, е много важно да познаваш първо историята на своя собствен род. Това е предизвикателството към всеки един от нас, а вече учителят по история, доста по-късно в гимназията, ти показва колко полезното е това знание и за живота ти напред, независимо какъв професионалист ще бъдеш ти. Мисля, че на днешния ден трябва да похвалим всички учители, абсолютно всички, които наистина през миналата година бяха изправени пред абсолютно необичайни ситуации. Трябваше да се адаптират, да могат онлайн да преподават, да приковават вниманието на учениците. Бяха много гъвкави и дори разбрах, че през тази година концепцията и на Министерството е следната. Всяко едно училище и педагогическия съвет на училището да вземе индивидуални решения за това как да протича обучението в зависимост от, примерно, броя на евентуално заболелите деца, което е много добре. А само да кажа, че това онлайн обучение ние бяхме давани за пример на много места по света. Ние наистина се справихме така, много добре. Така, това е от една страна. Да. От друга страна, обаче, както и ти, Гала, каза, и аз също пожелавам на абсолютно всички ученици и учители, все пак, дай Боже, учебната година да премине по-скоро в нормално и директно обучение.
значение. Сутринта слушах един млад директор на едно от най-големите училища в София, преподавател по испански език, направи много силно впечатление, защото той каза следното, сравнявайки двата вида обучение. Той каза, че когато детето е вкъщи, да, те са адаптирани учители всички. Все пак те не могат да контролират какво прави детето през цялото това време и той установил, че когато учениците се връщат в учебната стая, те са загубили способността да се концентрират. При онлайн обучението ти губиш детето, ученика, да. Губи тази способност. Той казва, те не могат 5 минути да стоят на едно място без да скочат или да извършат някакво движение. А концентрацията е изключително важна за усвояване на каквото и да е знание. За възрастен индивид на мен ми е трудно да се концентрирам и затова работа хоум офис не е за мен. Представям си едно дете, което първо се формира характер и толкова различни дразнители има, които го разсейват. А първолачетата, това пък съвсем. Но пък мене, нещо друго, което каза госпожа Кастрева. Вчера разглеждах, случайно хвърлих око, има един грамаден контейнер в къщи, прозрачен, в който са детските и така наречени, айде юношески да ги наречем книги, което е пълен догоре. И в един момент си задавах въпроса, какво ще правя с този контейнер? Защото това, което каза тя, колко е важно семейството, в този контейнер, освен мои книги, които аз съм купувал, има много такива, които са купували майка ми, баща ми за мене, има такива, които те са чели като дете, като деца. А ти искаш, какво се чуеш? Искаш да ги запазиш или какво да ги... Какво ще правя с тях при положение, че децата все по-малко четат, все по-малко имат тази необходимост? Ами си някои, които са ти скъп спомен, знаеш ли колко училища има в провинцията, които нямат, искат да напълнят библиотеките си, а има такива места? Но тук ставаше въпрос, тя каза, че е важно семейството, важно е това, което си научил в семейството, в един момент идва в живота по-късно. Ставаше въпрос за любимите и предмети. И аз се чуда, примерно, тези на кой ще ги предам? Ами, виж сега... Децата ми, на техните деца... Има едно друго нещо, че малко така упрекваме без да виждаме всъщност и каква е действителността, защото пък много от младите хора не им е удобно да държат книгата и да разлистват страницата, да я държат цената и така. Просто всичко вече е дигитализирано. Много от книгите... Не бе, Гава, просто много от книгите, те вече са дигитализирани. Има си такива специални четци вече, които не са просто таблет. Има с 1 милион книги вътре в това нещо. Ако имаш навика и удоволствието да разлистваш страници и се научили от малко, какво значи да ти е удобно? Това, което губят в случая е точно това, аромата на хартията, на току-що прясната хартия, която е излязла от печат, да я вземеш с книгата, в това да отвориш. Важното е да се чете. Според мен най-голямото предизвикателство за учителите е това да могат да се преборят с придобиване на информация, аз не го наричам знание, от таблети, телефони и всякакви други неща. Това е много тежка битка. В смисъл да се научат, че когато все пак четат, когато внимават в училище, трупат система от знания. На родителите, брат ти, който беше тук, каза как племенниците ти колко много обичат да четат. И четат. Те са малки нушич. Деца. Те малки деца не са научени най-вероятно от някой друг. Еми, научени от Петя и от Додо са научени, разбира се. Цялата тази класика, която ние всички сме чели, като че не е интересна на съвременните деца. Това е другото нещо, което ми излиза и нова литература неща. За тях. Ами, и точно тази нова литература, като че ни е по-интересна. Малкият ми син, който чете наистина, да ради по-големия. Да четат децата, да запалиш, да тръгне да четат. Аз също смятам, че личният пример и най-вече подкрепям децата ми да четат литература, която на тях им харесва. Все пак трябва да им е интересно. А и други книги да четат. Да. Защото само не е класически неща, които само стави. Сега ще продължа на тема, любима на Кристи, за изкуство. А именно, че Франция наистина сбъдва мечти, дори след смъртта. Мечтата на Христо Явашев, Кристо, се сбъдва и именно триумфалната арка в Париж се опакова. Да, въпреки че творецът е починал, няма да може да види реализацията и в момента проектът се поема от неговият племенник. Над 140 души участват в това събитие. Вече са спуснати първите ленти, които са с широчина 8 метра. И много ми допада идеята на тази инсталация, именно да вкараме малко съдържание в неща, които забравяме. Покрай рутината в ежедневието, аз съм сигурна, че французите много често просто си така подминават тази арка, без да се замислят за смисъла ти. Но хубаво е, че ето тук отново говорим за примера и за тези неща. Племенника
на Христо, който продължава неговото дело, точно защото знае, че това е най-голямата, първата, може би, голяма мечта на... От 61-ва година, да. Само да кажем, че ще бъде открита арката на 18-ти и все пак да кажем, че и България по някакъв начин така обръща внимание и почита творчеството на Христо и на Жан-Клод. Отново каня хората на две великолепни изложби. Софийска градска художествена галерия, където личният фотограф на Христо и на Жан-Клод, Волфганг Фолц, показва в снимки абсолютно целия им път, 50 годишни, включително снимки от ателието, много любопитни неща. И галерията на Оборище 5, там също има такава изложба, ретроспективна тяхна, така че ние обръщаме внимание и да кажем, че неговия племенник ще осъществи и последната му мечта. Това е най-високата скулптура, която ще бъде в Абу Даби, мастава 150 метра. Това е следващ проект след арката. След рекламата пък на нашия проект за днес е... Отиваме в едно училище, много интересен първи учебен ден. Асето е там, най-вероятно вече ни очаква. Освен това, последни новини от Венеция, носи ги топли, топли Стаси. Знаете, че беше там на фестивала. И най-екзотичната ни лекоатлетка те ще бъде при нас, Карин Околие, след рекламата.